Здравейте, скъпи приятели! Днес ще ви покажа на какво готвя. Това е стъклокерамичният ми плот на фирма Bosch. Има 3 зони за готвене, като 2 от тях са пригодени за 2 размера съдове. Ето тук съм сложила една тенджера, в която ще сваря картофи. Тя заема по-малката част, може да се сложи по-голям съд. Този котлон и този имат възможност да се включи към тях Boost функция, която означава, че много по-бързо загрява, без да се изключва при достигане на определена температура. Всичко, което правим, когато готвим, се настройва от ето тази зона. С това копче се включва всъщност плота. Избираме си зона за готвене, ето например тази. Можем да разширим зоната, като натиснем ето това копче и избираме степента, на която искаме да загряваме. Има много богат избор от степени, от 1, 2 и 3. Това са съвсем леко къкрещи, поддържащи една умерена температура. Слаба към умерена. Тук започват вече по-силните. Като искаме тихо да ври, включваме на степени от 4 до 6. И когато искаме бързо да загреем нещо или да пържим, използваме 8 и 9. Тъй като не ни е необходимо разширената зона, просто я изключвам, за да ви покажа. Можем да включим и таймер. От това копченце, където е часовника, избираме, например, 25 минути и можем да оставим за 25 минути да се готви определено ястие. След това таймера ще изключи нагряването и ще се появят няколко звукови сигнала, след което напълно ще се изключи котлона и всъщност звуковия сигнал също ще прекъсне. Таймерът може да се включва и за останалите зони, независимо, че вече е пусната една зона. В тази тенджера ще загрея кокосова сметана, с която ще приготвя шоколадов ганаш. Той е веган и всъщност е само с растителни продукти. Използваме и малката част вода, която има, защото всъщност сметаната е доста количество. Така слагаме я на подходящия котлон. Сега включваме този котлон, избираме зоната му на тази малка схемичка и го пускаме на 9. Можем да включим на всяка една от зоните таймер, който си работи независимо един от друг и си отчита времето. За целта избираме тази зона, в която искаме да включим таймер и слагаме, например, 10 минути. Така, когато искаме да проверим на тази зона какво е включено и колко минути са минали, натискаме от схемата съответната зона и виждаме, че вече е минала 1 минута. И съответно ние можем да коригираме, да изключим, когато натиснем нулата, или ако искаме да изключим абсолютно всички котлони, натискаме ето това копче. Таймерът е подходящ тогава, когато готвим нещо по-бавно или пък ни се налага да излезем от стаята и искаме да контролираме времето за работа на печката. Тогава е подходящо да използваме таймер. По принцип, когато загрявам сметаната, я наблюдавам, а не пускам таймер, но сега просто исках да ви покажа как работи таймера. Загряваме сметаната, докато леко закъкри. И когато тя е готова, ето сега картофите, например, са заврели и не е необходимо през цялото време да врат на 9 степен. Натискам зоната на котлона
и слагам да къкрят на 5. Времето остава непроменено. Тъй като сметаната вече завря, изключваме този котлон. Другия продължава да работи. И заврялата сметана я изсипвам в предварително ситно нарязан шоколад. Добавила съм и малко какаово масло. Заливаме шоколада. Оставяме за малко да помекне шоколада и след това ще го разбъркаме до съвсем финна текстура. Шоколада умекна и започваме да разбъркваме внимателно, докато всъщност стане еднородна смес. Ето вече не се виждат парченца. Ганашът вече е готов. Ще го оставя да се охлади на стайна температура и след това ще го прибера в хладилника. Картофите още не са готови, остават 11 минути. Включих ги на 4-та степен, което е напълно достатъчно за едно спокойно варение, без прекалено много пара в кухнята. В следващото видео ще ви покажа какво може да направите с този веган шоколадов ганаш. До скоро!